Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва, аз съм Весела Кънчева. Надявам се, че ви намирам в добро пролетно настроение и с удоволствие ще останете заедно с нас в следващите 40 минути, защото фолклорът е в нас и ние сме в него. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща съвсем накратко. Днес в Балкан Фолк ще започнем с песните на мъжка фолклорна група Змейчани, село Змейца, община Доспат. След тях ще танцуват детски танцов състав Извозче и женска танцова формация Светлина от село Манастирище. Днес ще ви представим и фолклорна група Шарена китка и квинтет Веселие от село Велино. В рамките на днешната ни среща ще видим и младежки танцов състав Тракийка, село Поповица, община Садово. Финалната част на Балкан Фолк и днес ще бъде запазена специално за класацията Песен на месеца. След като видяхте как ще изглежда днешната ни среща, сега е време за първото изпълнение. То е на мъжката фолклорна група Змейчани от доспатското село Змейца. Изпълнителите заснехме по време на седмото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Валита,
Продължаваме, но сега с танцови изпълнения. Ще имате възможност да видите автентични хора от северняшкото село Манастирище. Ще гледаме композицията, която е наречена Приемственост, защото в нея участват двете възрастови групи от детския танцов състав Изворче и фолклорна формация Светлина към селото. Цветомира Ненкова работи с изпълнителите. Каним ви на сцената на Свети Влас, амфитеатъра там, където заснехме изпълнителите по време на 10-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Thank you.
среща и в Свечивласа. Как се чувствате сега, секунди след награждаването? Много щастливи. Просто нямаме думи, без малко да се разплачеме на сцената. Нека да припомним за зрителите, в кои шампионати сте участвали преди да стигнете до тук. Ами участвахме в националния шампионат в Велико Търново, след това в Жива вода Хисаря и в европейския шампионат. От Хисаря сме златни медалисти, сега също, и се надявам и на световния до година да се върнем със същото отличие. На тези сладки деца. Нека да кажем откъде идвате. Идваме от област Враца, община Харин, на едно красиво село, Манастирище. Най-красивото село. Вие сте председателя на читалището? Аз съм председател на читалището, да. Как се казвате? Казвам се Ирина Цонова, главен експерт съм образование и хуманитарни дейности в общината, бивш кмет на селото. Защо ги придружавате днес? Защото ги обичам. А какво изпитвахте, докато те играха? Радост, щастие, голямо. Много им се радвам. От сърце, защото, ето, погледнете ги, те самите са радост и усмивка. Какви са общите ви впечатления за шампионата, от това, което видяхте? Прекрасен, прекрасна организация, възхитена съм и благодаря, че съм тук. Истинска радост и наслада е да гледаш, да участваш. Само част от това, което съм гледала, съм възхитена. Нека да кажем повече за танците, които изпълнихте. Вероятно са от вашия край. Ами да. Танца ни се казва приемственост. Това включва Бънуца, Пайдушко, Изручана, която се играе по два пъти. Два начина. Изручаната, която играха, е българска изручана, след това играя Чумади и играха изручанка, но циганска, пак от нашия. Хората са абсолютно автентични, местни са си и самия танц сме го кръстили приемственост. Това на приемствеността между поколенията, защото в нашия състав танцуват майка с дъщеря, с сина, майка и син. Майка с двамата сина танцува, племенницата и приемствеността между поколенията. Много важно е за това и много се радвам, че успяхме да възпитаме нашите деца в любов към българския фолклор и специално към нашия местния фолклор. Какво е специфичното на вашите хора? Ритъма, нали знаете, северняшките хора са много бързи и самия ритъм, това и сървеш ли един такт, отива хората на кино. И интересното е това, че те са с абсолютно автентични носи, както виждате, някои от ризите са леко скъсани, защото те са с фатените ръкави, това е с тези престилки и децата обличат ги с удоволствие и обичат да танцуват.
време е да се върнем към песенния фолклор, за да чуем две песни в изпълнение на представителите на шуменското село Велино. Едната група се нарича Шарена китка, а другата е Квинтет Веселие. Нека да ги слушаме и да им се радваме от сърце. Моля да се представите най-напред. Казвам се Мика Марчева Стойчева от Велино. Добре дошли за участие в Европейския шампионат по фолклор. Как сте? Как се чувствате? Благодаря, добре. Настроението е добро. Хората се чувстват добре. За кой път съставът участва в Европейския шампионат? Ами за трети път участваме. Какво ви води насам? Много ни е приятно. На жените им е много приятно около морето, защото приятното с полезното съчетаваме. Току-що имахте изява на сцената. Как мина, как се чувствате? Ами, мисля, че добре. Аз съм доволна от жените, но вече журито ще каже нататък. С какъв репертуар се представихте? С какви формации? Ами, имаме три формации. Голямата фолклорната група Шарена китка се състои от 10 жени, но направихме една малка един квинтет, в който се позволяваме да пеем на три гласа. Те са малко по-така, по-музикални женичките. И направихме още един дует, Веленчанка го кръстихме с една моя колежка, защото като ни поканят някъде, зависи как е удобно. Дали повече хора искат или по-малко. И ходим трите формации наедно и така ще се представим и тая година. Дай мне мать.
състава, кога е създаден Шарена китка? Състава съществува доста отдавна, но са пеели акапелно. Аз дойдох преди 8-9 години и почнахме с съпровод на гадулка, което много ме успокоява и ми е много приятно с съпровод. Песните ги подбираме по... предлагаме на жените и те като ги харесат, така. Не, че нещо от нашия край да са, не. Просто трябва да ни допадна, да ги пеем от сърце. Нека да завършим с интервюто. Интервюто с пожелание по случай 10 години Европейски шампионат по фолклор. Какво ще ни пожелаете? Ами пожелавам ви големи успехи и след 10 години пак да ни поканите и да дойдем и ние да пеем с нашите три формации, да сме живи и здрави. Големи успехи ви пожелавам, да пребъдете. Благодаря ви. Вие също. Благодаря. Сега ви предлагам да видим танцова формация тракийка, т.е. да видим как тракийки танцуват шопско. Време е за още танци в нашето предаване. Thank you.
От 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор, класни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни в многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Е, приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Yeah.
ако вече сте направили своя избор и имате своя любима песен, то не остава много време до края на месец май. Гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Това е всичко от Балкан Фолк за днес. Бъдете с нас и следващия път по същото време.